тренировки, имах планове да тичам, но времето ги провали. Вместо това си удължих съня с 1 час. Yes. Сега ще си направя закуска, а след това ще отивам към университета, където трябва да свърша малко работа. Така, отивам към университета. Последен ден заплащане на семестъра. Дано се върдя. Няма да изпуснеш. Успешна седмица, чао-чао! Имах намерението да ви представя един човек като човек, който ще позира като застане пред камерата, но мисля, че и дори да го знае той, пак ще позира. Благодаря на Калян Калинин, който ще ми завери семестъра, тъй като в момента са обедна почивка. Калян ще ми покаже предстоящо събитие на студентски съвет. Може да последвате Калян в Instagram. Той е модел. В момента той ще ми показва рекламни материали и нови дизайни на тениски. Приключихме с университета. Радвам се, че всичко мина бързо. Нямаше много шумотевица. Така да те всъщност бяха в обедна почивка, но сега се умях да се прибера до вкъщи, да обядвам набързо и отивам към Технополис, защото ми се счупи трипода за трети път за една седмица. Първо ми се счупи отгоре главата, след това стягата, където да се коригира височината и опитвах се да го правя, обаче не стана. Днеска се счупи пак и реших, че е по-добре да си взема още един резервен. А този ще се опитам да го правя пак. Някой се опитва да ме удари. Наистина се надявам в Технополис да има този трипод, който си харесах. Снощи разгледах сайта. Имаше го в наличност, но не онлайн, а само наличност в магазин. За съжаление нямаше трипода, който имам, поне в този магазин. Има го в София. Други ден пътувам за София, така че може би тогава ще си взема и трипод. В крайна сметка не купих това, за което бях тръгнал. Сега възнамерявам да се прибирам, защото имам да уча, тъй като в четвъртък имам изпит. Последен от сесията, така че се надявам да мине успешно. Учебникът е само 270 страници. Окей, прибрах се вкъщи и преди да се заловя с задачи, които наистина трябва да върша, исках да покажа само трипода, колко е счупен или недодялан. Така, миналата седмица, когато бяха големите студове, не знам дали се да вижда добре, обаче ето е тук, където е главата и където се върти самия трипод. Докато си оправях, колата се счупи. Най-щастливият ми ден. Триподът ми се счупи, колата ми се счупи. Преди 2 дни отивах да снимам един залез и ето
тази пластина тук, или не знам дали е пластина, то явно на някакъв болт и тя се счупи. Както виждате, сега съм го улепил с тиксо. Това е изолирбан по-точно и с един ластик съм го вързал, за да може да го ползвам като селфи стик. Да се залавям за работа. Имам по-малко от 48 часа, за да се науча за изпита. Ставай бе, не си слагал край на влога днеска. Редно е да го направиш. Или просто така ще го оставим. Давай, добре, давай. Хайде. Това е краят на днешния влог.